Тя е на 26 и живее в Люлин, а желанието за съвършена визия я потиква да легне под ножа. Илона Попова е трета подгласничка в конкурса Мис Силикон, а когато не е пред огледалото, заляга над учебниците по теология. Специално за бюста го направих, защото имам комплекси. Имах комплекси от това нещо и аз не се срамувам да го кажа. Не знам защо в България, като някой каже, ти имаш комплекси или ти си комплексар, това трябва да се възприема за някакъв вид обида. Значи, когато човек има комплекс от нещо и се старае да поправи този комплекс, това няма нищо лошо. Лошото е, когато държи комплекса си, не прави нищо и се чуди как да го избие посредством другите хора. Тогава вече е проблем. Колко кубика имаш? 2 по 375. Па, ще рече, че съвсем нормално. Малко ли е? Ами, ви сега, при мен стоят нормално, защото аз нямах никакъв бюст. Оттам ми идваше и комплекса. Определено силиконът, един силиконов бюст с комплекс с малко акъл е огромно оръжие. Проблемът при повечето жени е, че нямат този акъл. И си мислят само, че като сложат силиконов бюст и всичко ще им се получи. Да, то ще им се получи, но за много кратко. За корекциите си Илона е платила малко над 26 000 лева, а на конкурса Мис Силикон се явява заради кауза. Моя близка се разболя от рак на гърдата. Много жестоко. Тогава реших да участвам, когато разбрах за каузата на конкурса, че без значение коя е победителката, този балчер ще се даде безвъзмездно, както Виктория го даде, нали, в смисъл победителката в нашия конкурс. И заради това си казаха ми, защо да не помагам, аз така и така съм го сложила този силикон, вместо да отида да го разнасям по заведенията, а по-добре да направя нещо смислено. Участието в конкурса създава планина от проблеми за студентката по теология. Така третата подгласничка в Мис Силикон, освен с титла, се събужда с подписка, организирана от духовници и нейни състуденти. Моята съвест е чиста. Тези хора, говоря, които написаха отвореното писмо в медиите срещу мен. Това са кои състуденти и кого? И духовници. И духовници. Точно така, да. Те разреваха една 70-годишна жена, която, между другото, преди един час излезе от операционната. Това е баба ми. Те я разреваха. А от тук нататък, как ще живеят и как ще спът с този грях, си е лично техен проблем. Кой е по-големия грях? Твоя, че си сложила силикон и си се съблякла по бански на един конкурс или техния? Ми разбира се, че техният е да не би да не ходят по почивки, да не би да не се съвличат по бански. Монасите изобщо няма да ги коментирам, защото мисля, че сме наясно там за какво става дума, нали, в повечето случаи. Тях изобщо няма да ги коментирам, защото аз за разлика от тях имам някакъв страх от Бога, понеже така чух, че аз съм нямала страх от Бога. Не, аз имам страх от Бога, защото аз не вилнея в гей сайтове. Мене не ме дават телевизията как се задоволявам с същества от същия пол, от който съм аз. Значи аз съответно имам страх от Бога, плюс това аз нямам расо. Аз не съм монахиня, няма и да бъда, защото не съм достойна за да бъда монахиня. Много грозна история. Просто християнската вяра не учи на това. Да се нахвърляш на някой, да го обиждаш, да го разкъсваш. И нещото, което най-много ми прави впечатление е агресията. Агресията, с която е написано това писмо. Има такава една агресия, как да го кажа, скрита. Ето им го смирението. Те ми забиха нож в гърба и нещото, което е най-долно, че никой не ми се обади още преди тази подписка да ми каже, бе Илона, нали, примерно, какво правиш, бе, ти добре ли си? Не, те си мълчат. Разбрах от Фейсбук, дори някой от тях ми пожелаха успех на конкурса. Това няма да го забравя. Вероятно и те са се разписали. Страшно много хора живеят с заблудата, че аз е така една сутрин съм решила да си подам документите, понеже никъде не са ме приели, съм отишла в теологията, груба грешка. Просто го почувствах като призвание, казах си, аз трябва да уча това. Аз съм вярваща, прабаба ми беше в нашия край, както казах и на друго място, най-вярващата жена. Тя си оставила на времето, това съм почувала от много хора, последните стотинки не е купувала хляб за семейството си, за да ги остави в черквата. Колко често ходиш на черква? Всяка неделя. Всяка неделя? Всяка неделя, даже понякога ходя и по два пъти. И тук в Александър Невски идвам доста често, и в Света неделя ходя доста, но най-вече си ходя в Люлин, в Параклиса, защото аз съм си от Люлин. I'm only human after all. I'm
Срамуваш ли се от нещо? Дали се срамувам от нещо? Ми така като се замисля... Не, нямам от какво да се срамувам. Ако можеш да промениш нещо в себе си, какво ще бъде то? Да не съм наивна. Въпреки съпътстващите щети, Илона е категорична, че ще завърши образованието си и един ден ще преподава религия. А амбициите й не спират до тук. Ако управлението на България се поеме от такива хора като мене, тя ще се оправи. Значи си готова за министър-председател или за президент? Ами аз имам амбиции към друг пост. Аз искам да съм министър на правосъдната система. И Илона е убедена в едно. За Господ важна е душата, а не външния вид.